Здравейте, дами и господа! Представям ви моята почти пълна нова машина. Все още, както се вижда, на компоненти. Вече са отваряни веднъж, но не мисля, че прече да ги разгледаме. Това не е най-важната част, естествено, не е последното, което е на пазара. Отново се вижда добре, насочим малко светлината. 1 терабайт Western Digital SATA 3 хард диск. Не всички на какво се говори по него. Това сте място. След време като паднат цените малко на SSD дисковете, той ще стане дата диск. Това е. Продължаваме с процесорчето. Ще се дали има нужда да го отваряме кутията. Айде ще отворим. При първото отваряне малко се понарязах на нея. Явно и кутиите им са толкова остри, колкото и процесорите. Ето, вижда се самия процесор тук. Нека да го изкараме. Това е Intel i7 950 306 МГц базова честота. Добър е за клокване. Както най-вероятно ще се клоква. Базовия вентилатор, който ще се ползва с единствено и само за пусков тест. След това най-вероятно ще бъде подпочван за постигане на естествено по-добри резултати и стабилна работа. Не че ще го меря в някой по-къски форум, но доброто охлаждане знаем, че гарантира добра работа на машината. Следващото нещо е паметта. 3-channel, 3 по 2 ГБ, Corsair Dominator GT. Както виждате, има си и охладител допълнителен. Тя ще е едно от малкото неща, които ще се охладят като начало на въздушна струя. Трябваше обратно да отворя. Така, да започнем с вентилатора. Най-вероятно сте виждали по други ревюта. Представяме се доста често. Това е вентилатора, има си планки за захващане. Тук някъде са и болчетата. Ето ги болчетата. И сега няма да ги хващаме, ще направим отделно видео за това. Чакам да пристигне долното, за да мога да ги изгубя. Така, следващото е самата памет. Само да проверим това нещо животно. Ето е самата памет. 3 стика, 2 ГБ, сравнително тежка памет. Имам предвид тежка като физическо тегло. Ще отвориме. Както доста хора видят тази памет за първи път, така и аз се чудих за какво са тези конектори. Ето това. Не знам дано се вижда на камерата, просто качеството е малко не всичко, това е положението. Тук има и допълнителни конекторчета на паметите, които реално служат, как точно да кажа, има един допълнителен модул, който регулира температурите. И чрез тези конектори се говори с паметите, които му казват съответно дали е топло, студено и така нататък. И той от своя страна регулира оборотите на този вентилатор. Аз го нямам в комплекта. Не мисля, че е толкова необходимо. По него си има и разни лампички, изглежда добре, но дори мисля, че доставката му за нашата страна е малко проблематична, както на повечето елементи, естествено. Така, продължаваме с видеокартата. Видеокартата е на EVGA. 9 години гаранция за Европа.
който може да събира. Какво имаме тук? Имаме меню. Поизчетох го този меню вече. Тук имам някакво внимание, как да се връзва, да не се бара веднага след като е работила, тъй като е гореща. Quick Start Guide за 580 и 570 съответно. В случая говорим за 580. Имат малко разлики. 570 е 2 по 6, 580 е 8 плюс 6. Пинчета. Тук рисунки как се слага. Това не мисля, че е много необходимо за човек, който би си вземал такъв софт видеокарта. Така, диска с драйверите, все още не съм го инсталирал. Логото на FG, ще се го залита най-вероятно на кутията. Малко кабелаци, преходник GVI. Имаме тук преходник от Molex към 6 пина и явно това. 2 по 6 пина към 8 пина. И Mini HDMI към HDMI. Така. Самата карта. Малко трудно излиза кутията. Това е самата карта. Значи да направи, за да добиете представа колко е голяма, като не виждате и ръката, но при всеки човек ръката е относително различна. Ето наложена кутийка цигари върху нея. Това е размера на картата. Това нещо е с 1536 МБ, какво се вижда тук, поддържа 3D Vision Surround, което съответно за Surround са необходими още карти, още монитори и така нататък, и за така ние хубави парички. CyHX, DirectX, SWI. Тук някъде ще имаме сигурно параметрите на процесор и разни подобни. Нямаме ги, не искам да ви казвам наизуст. Защо избрах FG? Защото сравнително бързо се влюбих в тази фирма. Бях се насочил към Asus, но след като прегледах продукти на FG, аз се насисах един много далечен зелен вариант. Дънната платка, която очаквам да дойде, също е производство на FG. 58 For the Win версията. Така, последният елемент, който се представя спомнението е захранване. Само да проверим тези неща в кутията, тъй като няма много място. За да не сме разхвърляни. Така. Това е захранването, Silent Pro 1000 вата, сравнително ефтино захранване за тази мощност, надявам се да е стабилно. Значи при него има един малък минус, който според някой минус, през други не толкова. Аз не съм специалист в сферата, не мога да споря. Той е с единична шина на 12 волта. Тоест една шина храни и видеокарти, процесори и така нататък, докато дори евентуално помпи, вентилатори и така. Докато има други с по 4-5 шини на 12 волта. Така, какво имаме за хранването? Имаме две оплътнителни гуми, те се слагат пред и отзад на захранването с цяло опиране на вибрациите. Захранващ кабел, турбичка с кабелаци. Захранването е модулно, както повечето от вас знаят. Така, какво имаме тук? Имаме, мисля, че бяха 2 по 3 Molex конектори. Това са ESAT, които би трябвало да са, може би трябва да видим кутията.
9 броя децата конектори. Това са PCI Express Y кабели, 2 броя. И съответно PCI Express 6 плюс 2 пина, общо 2 тройки. Абсолютно са еднакви тези 2 тройки. На самото захранване относително тежко се сравнение с обикновено захранване. Ето го. Да, мога да обърна обратно, за да може да се чете все пак. Не знам доколко можете да прочетете и дали въобще ви е интересно какво пише на него. Така. На него кое имаме? 24 пина хранилка на дъното. Ще естествено малко скритичка, ето я. 2 четворки или 2 осмички по-точно, захранване за дъното. И това е, разбира се, към 24-ката, това е допълнителният конектор. Знаете, заради по-старите дъна, те го правят отделно. Сега, ето това са модулите, тук се включваме каквото не е необходимо. Значи можем да включим 2 PCI Express карти, видеокарти, които ще консумират доста добре количество захранване, но в случая разполагаме с една, т.е. тези няма да са пълни. Тук се нареждаме хард дискове, разни писачки и подобни устройства. В зависимост от това с какъв брой разполагаме, може да остане някой друг слот свободен. Както виждате, захранването е маркирано 80+. Slide Ready е. Поне така твърдят от Cooler Master и с 5 годишна гаранция. Това е. В следващия епизод ще сглобяваме компютър, след като ни дойде дъното. Желая ви леген!